Здравейте, приятели! Аз съм Емко и добре дошли в моя YouTube канал. Намирам се в Талин, столицата на Естония. Днес имах възможността да посетя Стария град, който така е включен към списъка на ЮНЕСКО. Разбира се, моят ден започна с хубаво кафе в сърцето на Стария град в ранните часове. Няма как да ни започне деня си с сутрешното кафе. Намирам се в моето любимо кафене, който се казва Мост Подел, в превод на български черният подел. Ако искате така да се насладите на спокойствието на Стария град, съветвам ви да го направите в ранните сутрешни часове, преди да са дошли големите тълпи с туристи, защото тук, повярвайте ми, направо през деня след 10:30-11 автобусите се паркират в единия край на Стария град и оттам тръгват големи групи с туристи. Но също така имайте предвид, че сутрин рано тук почти нищо не работи. Абсолютно всички забележителности отварят след 10 часа, а повечето заведения отварят чак към 12. Но все пак, разбира се, ще намерите и по някой хубаво кафене, където може да си изпиете сутрешното кафе. Така че изпиваме си кафето и след това ще започне нашата обиколка. Часът е само 9 и тук цветарите от рано работят. Аз естествено няма да работя, защото съм в 3-седмична почивка. Но да, погледнете какви красиви цветя имат точно пред портите на Стария град. Следите от заселници под тези земи могат да бъдат датирани от преди 5000 години. Първият замък в Талин е построен на хълма Тоемпа през 1050 година. Най-старото име, с което се среща в руските хроники, е Колеван. Предполага се, че е бил кръстен на естонския митичен герой Калев. Днешното наименование на столицата идва от естонски език и означава датската крепост. Градът се намира на ключово място между Русия, Европа и Скандинавския полуостров и именно поради това, още от основаването си, е цел на много народи. Най-настъпителни са датчаните, които през 1219 година го завладяват заедно с други части от Естония. Въпреки че е бил бомбардиран пред Втората световна война, старинната му част е почти непокътната и от 1997 година насам е обявен за част от световното културно наследство на ЮНЕСКО. Разбира се, нашата туристическа обиколка започна от централния площад. Рае Коя плац е централния площад в сърцето на Стария град в Талин. Той е сърцето на средновековния квартал на Талин, откъдето започват най-старите улици на града. На него се намират множество заведения и кафенета, кметството на града и най-старата аптека в Европа. Площадът е домакин на множество концерти, фестивали и на Коледния пазар, който през 2019 година беше обявен за най-добрият в Европа. Кметството на Талин е единственото оцеляло в готически стил в Северна Европа. Основан е през 12 век и е най-старото оцеляло в Северна Европа. На него има и кула, на която може да се качите и да се полюбувате на града от високо. Когато се намирате на централния площад, задължителна спирка също ви е и аптеката, градската, която е най-старата в Европа. В миналото така, включително и руският цар си е поръчал от тук лекарства. Рае Аптек е най-старата непрекъснато работеща аптека в Европа, която винаги е работила в една и съща къща от началото на 15 век. Това е и най-старото търговско предприятие и най-старото медицинско заведение в Талин.
Историците не са успели да определят кога точно е отворена аптеката, но най-старите налични записи показват, че тя вече е била отворена през 1422 година. Бележника на градския съвет има запис от химик на име Нуклаус, който заявява, че собствениците на аптеката са 10 почетни мъже. Други документи датират след 1422 година, сочат, че първият аптекар тук е Йохан Молнер и че лекарствата се предават в аптеката още през втората половина на 19 век. Ако сте гледали видеята ми от Вилнюс и то най-вече от Стария град, ще знаете, че там посетих градската кула, откъдето е започнала най-дългата жива верига в света. Тя е била в чест на освобождението на балтийските страни от Съветския съюз. И де-факто там започна самата верига, а ето точно тук зад мен е била свършила. Пик Херман е отбранителната кула, стояща в югозападния ъгъл на замъка Тоенпа в Талин. Смята се, че е построена през 1371 година. Тясна каменна стълба от 215 стъпала води до върха на кулата. На 95 метра над морското равнище се вее знамето, което символизира управляващата власт в Естония. Синьото, черното и бялото националния флаг са видени тук за пръв път на 12 декември 1918 година и след години на съветска окупация отново на 24 февруари 1989 година. Точно срещу руската църква Александър Невски е и самият замък Тоенпа. Той е построен през 12 и 14 век върху фундаментните стени на полуразрушеното източно крило на крепостта Тоенпа, построена през 9 век. Замъкът е с късна барокова фасада и е завършен между 1767 и 1773 година. В днешно време в него се помещава парламентът на Естония. Наистина, този град трябва да се посети от абсолютно всеки. Благодарение на латвийската авиокомпания Air Baltic, до Талин много лесно и много бързо може да се стигне. Вариантите са два. Или през лятото с директния полет от Бургас до естонската столица, или втория вариант, ако сте от София, оттам може да се вземете само с едно много кратко прекачване през Рига. Цените така са доста приемливи на тази авиокомпания, но разбира се, трябва и предварително да си резервирате билета, а не в последния момент. Но задължително, ако не успеете тази година, до година трябва да посетите този прекрасен град. Когато стигнете до най-високата част на Стария град, има няколко панорами, откъдето може да се насладите и да видите самият град от високо. Платформата за наблюдение Кохт-Отца е на северната страна на хълма Тоенпа. Предлага отлична гледка към червените покриви и извисяващите се коли на Стария град, както и към блестящите високи сгради в новата част на града. На заден план се вижда Финския залив, пристанището и квартала Пирита. Незабравимите гледки са гарантирани през цялата година
при всякакви метеорологични условия. Една от задължителните спирки, когато сте тук, трябва да посетите катедралата Олаф, която така има доста интересна легенда. Църквата Свети Олаф е построена през 12 век и е била център на скандинавската общност на Стария Талин, преди Дания да завладее града през 1219 година. През 1590 година общата височина на църковната кула е била 125 метра. Тя е ударена от мълния около 10 пъти, а църквата е изгаряла 3 пъти по време на своето съществуване. Според някои източници, тя може би е била най-високата сграда в света от 1549 до 1625 година. Както всяко старинно място, тя носи своята собствена легенда. Гражданите на Талин желали да построят най-високата църква в света, но над тях тегнало проклятие, което гарантира смъртта на всеки, който завърши строежа, и никой не пожелал да се захване с това. Тогава се е появил непознат, който поискал голяма сума пари, за да го направи. Тъй като градът не можел да си го позволи, чужденецът предложил следното предизвикателство. Ако научат името му, той ще им опрости дълга. Затова местните изпратили шпиони в къщата му. Изчакали чужденеца да довърши строежа и когато дошло време да монтират кръста на кулата, отдолу се чул вик: "Олеф, кръста е крив." Тогава той се оплашил и паднал на земята, а от него излезли красава жаба и змия. Срещу скромна сума за вход може да се качите на кулата на тази църква. Аз съм се качвал преди 2 или 3 години, но никога няма да си го причиня отново това нещо. Причината е, че стъпалата са изключително стръмни и много. Асансьор няма, така че тази кула е неподходяща за трудноподвижни хора. Но ако случайно искате да се изкачите до върха на кулата, имайте предвид, че така едно сигурно 10-15 минутно катерене по стръмни стъпала ще бъде. Последната ни спирка в Стария град е пред монумента в памет на загиналите в най-голямата европейска корабна катастрофа. На 28 септември 1994 година кораба Естония отплава от Талин до Стокхолм. Когато така е в открити води, мисля, че това нещо се е било случило към 11-12 часа вечерта, се е случило де-факто и самото корабокрушение. Над 800 души са загинали. До днешен цялата истина за потъването на Естония никой не знае. Има изключително много теории, но дали е било нарочно потопяването, дали е било някаква техническа грешка на кораба или самия кораб се е ударил някъде, никой не може да каже. Може нашата обиколка в Стария град да е приключила, но това видео няма да свърши тук. В момента ще отидем да си качим на една от най-високите телевизионни кули в Европа, а там ще се насладим на прекрасен обяд.
Ако искате да видите Талин и околностите му от високо, задължителна спирка за вас трябва да е телевизионната кола. Наистина, от тук от високо вижда се от едната страна града, от другата страна може да се насладите и на Финския залив на Балтийско море. Тази кола е една от най-високите в Европа с височина от 314 метра. Аз лично резервирах този мой тур на тази кола от моите партньори Get Your Guide, откъдето си взех това приключение да дойда на тази кола и след това да се кача горе в ресторанта, в който ще опитвам двустепенно меню. Надявам се да бъде вкусно, защото така съм доста гладен. А сега нека да ви кажа малко повече за моите партньори. Get Your Guide е най-голямата резервационна платформа за пътувания. Оттам може да се намерите различни входове за забележителности, музеи и различни обекти. Също така турове, трансфери от летища до хотели и още много други и интересни неща. Ще оставя линк долу под описанието, откъдето може да разгледате какво предлага. Имайте в предвид, гамата е голяма и от цял свят. Значи намираме се от София на 1863 км разстояние в ето тази посока. Никога не съм предполагал, че ще направя това, но погледнете. Упс. Ужас. Това е стъкло и се вижда директно отдолу какво е. В ресторанта имахме право да си изберем между предястие основно или основно и десерт. Аз естествено си избрах предястие с основно, но евентуално мога така и допълнително да си взема някой десерт. Погледнете, предястието е салата Цезар, доста добре изглежда и разбира се, реших така да порастикам тази вкусна храна с хубаво естонско вино от малини. На здраве! Виното е много приятно, не е много сладко, леко е киселяво, перфектно е. По принцип тук в Естония имат много интересни вина от различни горски плодове. А сега нека да опитаме и салатката, защото изглежда страхотно, ако трябва да съм честен. Напоследък така въобще не съм попадал на вкусни салати Цезар. Десет от 10. Нямам търпение да видя и основното, колко хубаво ще бъде. Погледнете го и основното. Това е някакво царевично пиле, нямам си идея защо така се казва, с булгур и някакво сосче. Аз по принцип от пилешкото обичам филето, не бутчето, но може да е вкусно. Булгур е много приятен, вътре има пътлачан, домат, доста така ми наподобява българския вкус. А нека да опитам и пилето. Разбира се, с сосче. Макар и да не обичам пилешко бутче, бих казал, че доста ми допадна самото ястие. Нямам си идея къде е царевицата и какво му и защо му казват царевично пиле, но давам 8-9 точки от 10.
Точно, пред ресторанта има и тераса, на която можеш да излезеш. Разбира се, реших отново да се полюбувам на тези красиви гледки. А случайно, ако сте любители на екстремните приключения, може спокойно ето тук да вървите по този ръб, разбира се, с инструктор, както и си завързан. И това отвол се струва около 40 евро, но в никакъв случай аз няма да си го причиня. Надявам се, приятели, това видео да ви е харесало и ако е така, може да се абонирате за канала ми с камбанката, защото по този начин много помагате за развитието на канала ми. Също така, ако ви е харесало видеото, може да го споделите с приятели, да натиснете лайк бутона, както и да го коментирате. Следващата седмица видеото ще бъде от най-голямата зоологическа градина при Балтиката, а именно тя е отново в Талин. Обичам ви, приятели, и до нови срещи!